Привет на всички! Нека днес започнем деня с един поздрав към Слънцето. Една кратка практика, с която ще балансираме елемента огън в себе си. Днес е деня на лятното слънцестоене, най-дългият ден в годината, денят, в който светлината тържествува над тъмнината. И според древната китайска традиция, даоистка традиция, това е деня, в който започва властването на елемента огън. Нека започнем. Застанете така, че да се чувствате балансирани. Отпуснете ходилата на земята. Разпределете тежестта на тялото равномерно между двете стъпала. Леко отпуснете опашната кост надолу. Коленете са отпуснати естествено. Лопатките също падат надолу, като леко стягаме и включваме коремните мускули, които подкрепят гръбначният стълб. И нека започнем. Вдишваме. Поемаме енергията на Слънцето в себе си. Обливаме се със светлината му. Отпускаме ръце в страни на тялото. И нека започнем като леко раздвижваме тялото от талията. Ръцете свободно се движат в страни на тялото. Сега бавно започваме да потупваме областта на корема, леко под пъпа, и с ръката, която е отзад, областта на бъбриците. Това упражнение се нарича почукване на портата на живота и с него започваме да стимулираме всички нервни клетки по гръбначният стълб. Раздвижваме се. И нека сега отнесем ръката, която е пред тялото, върху раменете. Потупваме леко раменете, освобождаваме тежестта, която сме натрупали през седмицата. А също така започваме да стимулираме и енергийните канали на сърцето и на тънкото черво. Органите в тялото, които са повлияни от елемента огън. Спускаме ръцете отново в областта на корема и на бъбриците. Успокояваме движението, успокояваме бавно, бавно, бавно. Отпускаме се отново, намираме си баланса и нека продължим, като раздвижваме и краката, и ръцете. Започваме, вдигаме дясната ръка нагоре, разтваряме пръстите на двете ръце, вдигаме петите от земята, леко приклякаме надолу, свиваме ръцете в юмруци и сменяме ръцете. Сега лявата е нагоре, разтваряме пръстите, вдигаме пети и продължаваме. Нека усилим малко темпото сега. Според даоистката традиция, всичко във Вселената е под влиянието на 5 елемента, като всеки елемент се грижи за определени органи, определена двойка органи в тялото ни и също така се свързва с определен сезон. Лятото е под влиянието на елемента огън. Раздвижваме ръцете, раздвижваме също така и краката и всички лимфни възли в тялото. Почти всички. И забавяме
Забавяме темпото, намаляме го, като продължаваме с краката, движенията в краката и в ръцете. Сега вдигаме дясната ръка нагоре и изнасяме десния крак назад. Връщаме обратно, вдигаме лявата ръка и изнасяме десния крак напред. И продължаваме. Раздвижваме. Отпускаме дясната ръка и сменяме. Сега лявата ръка е нагоре, левия крак назад и продължаваме. Също така, всеки орган, всяка двойка органи в тялото има определени енергийни канали. И последно, връщаме ръката, чувстваме пулса в себе си, дъхът се успокоява, отваряме дясната ръка, с нея поемаме енергия от земята, обръщаме длънта нагоре, поемаме енергия от Вселената, отпускаме ръката пред носа, като по този начин балансираме Ин и Ян енергиите в себе си. Отваряме лявата ръка, повтаряме, обръщаме, когато сме на височината на рамото, изнасяме над главите си, отпускаме отново пред нослето и събираме в себе си. Сега лявата ръка се свързва с енергията на земята, дясната гледа нагоре, като отново нека поемем слънчева светлина, обръщаме дланите, събираме светлината, събираме енергията на земята и Вселената в себе си, повтаряме, дясната ръка сега гледа надолу, лявата нагоре. Отново обръщаме дланите, събираме ги и балансираме светлината и тъмнината в себе си. Ръцете гледат надолу, вдишваме, поемаме енергия от земята. Когато ръцете са на нивото на гърдите, приплитаме пръстите, обръщаме ръцете нагоре, изнасяме ги хубаво нагоре, като вдигаме петите от земята. Издишаме, отпускаме. Вдишваме още веднъж, повтаряме още няколко пъти, общо 5 пъти, обръщаме ръцете, дланите нагоре, разтваряме ги хубаво нагоре, издишаме. Вдишваме, преплитаме пръсти, обръщаме ги и разтваряме цялото тяло и всички енергийни канали в тялото си. Дишваме, разтваряме, издишаме, вдишваме, разтваряме, издишаме. Така раздвижваме енергията в себе си, балансираме. Също така телесната температура. Вдишваме, отпускаме ръцете в страни на тялото, петите остават на земята. Сега вдишваме, преплитаме пръстите, изнасяме ги над главите си, чувстваме баланса в краката си, опората на земята. При издишането се накланяме надясно, обръщаме погледа леко нагоре.
Вдишваме, връщаме се в центъра, издишаме, отправяме погледа нагоре към Слънцето, вдишваме, център, при издишането приклякаме, кръстосваме ръцете пред коленете и ги разтваряме нагоре. Така разпръскваме облаците над главите си и се докосваме до слънчевата енергия. Още веднъж разтваряме крака в страни, разтваряме ръцете, събираме ръцете пред себе си и започваме поздрава към Слънцето in style. Разтваряме ръцете в страни, разтваряме пръстите на краката, пръстите на ръцете гледат нагоре. При вдишването събираме ръцете пред центъра Данчиян, пръстите на краката гледат напред, наклон напред от тазът, като включваме коремните мускули. Отпускаме ръцете на земята. Сега вдишваме, отваряме десен крак и лява ръка. Издишаме, връщаме крака и ръката на земята. Вдишваме, отваряме ляв крак и дясна ръка. Издишаме. Вдишваме, леко приклякаме, вземаме енергия от земята и я изтласкваме нагоре всичко ненужно. Събираме се в себе си и повтаряме още 2 пъти. Вдишваме, разтваряме ръцете, пръстите на краката. При вдишването се събираме, издишаме, наклон напред. Отваряме десен крак и лява ръка. Издишаме. Вдишваме, отваряме ляв крак и дясна ръка. Издишаме. Вдишваме, поемаме енергия от земята, изпълваме се с нея и пречистваме всичко ненужно. Отново се връщаме в себе си. И още веднъж. Вдишваме. Разтваряме пръстите на краката и на ръцете, леко приклякаме. Събираме се в себе си. Наклон напред. Отваряме десен крак и лява ръка. Издишаме. Вдишваме, отваряме ляв крак и дясна ръка. Издишаме. Вдишваме, поемаме енергия от земята. Изтласкваме я нагоре и се събираме в себе си. Вдишваме, отново поемаме слънчева енергия. Събираме се. Отпускаме дъха в долната част на корема. Чувстваме дишането си, как се отпуска, успокоява се. Насочваме погледа си към Слънцето. Може да затворим очи, да почувстваме как вдишваме светлината му. Вдишваме в долната част на корема. Сега разтваряме ръце нагоре и поемаме Слънцето между дланите си. Чувстваме светлината и енергията му. Когато почувстваме слънчевата светлина между дланите си, бавно започваме да я спущаме над главите си. Отпускаме ръцете в двете страни на главата и чувстваме слънчевата енергия как навлиза във всяка клетка на главата, всяка клетка на мозъка. Спускаме слънчевата енергия надолу. Енергията навлиза в гръбначният стълб, стопява тежестите от раменете ни, зарежда всички клетки в гръбначният стълб, подрежда прешлените, навлиза в щитовидната железа, балансира хормоните
Спускаме ръцете пред сърцето си и нека сега балансираме енергията на огъня. Да балансираме кръвообращението, да причистим със слънчева енергия белите дробове. Спускаме надолу ръцете си и в същото време слънчевата енергия изпълваме коремната област със слънчева енергия и всички органи, бъбреци, черен дроб, дълакът, червата, репродуктивните органи. Всеки орган в тялото ни се изпълва със слънчева енергия. И последно поставяме слънчевата енергия в долния дантиян, центърът на жизнената ни енергия. Зареждаме се със слънчева светлина, отваряме очи, поемаме още веднъж дълбоко дъх и започваме деня с усмивка. Желая ви весело и безгрижно лято. Нека има мир, любов, светлина и радост за всички живи същества. Благодаря ви, че бяхме заедно днес, споделихме деня и енергията си. Аз съм Женя Бел. До нови срещи!